Както ви обещах в началото на предаването, темата избори за 46-то народно събрание ще присъства днес в цялото ни предаване, но сега имаме намерение да чуем какво мислите вие, уважаеми зрители, за току-що направения избор. Преди малко ви съобщих, че партията на Слави Трифонов Има такъв народ вече е с 23,91%. По този начин ГЕРБ става втора политическа сила с резултат 23,69%. Трета е БСП за България, следвана от Демократична България, Движението за права и свободи и Изправи се, мутри вън. Пред фонтаните на Народния театър е колежката Златина Петкова, с която ще се опитаме да разберем какво мислите вие, да чуем и вашето мнение по този и други актуални въпроси. А след това ще се разходим до морския бряг. Защо, ще разберете след малко. Злати, добър ден! Слушаме те! Добър ден, Ники. Точно така, намираме се пред Народния театър в София, където оставаме за да чуем на живо мнението на всички, които желаят да го споделят тук. А сега ще се разходим около фонтаните, за да можем на живо да проследим мнението на хората, които са дошли в този иначе толкова хубав и слънчев ден, буквално след изборите, да се разходят тук. Сега ще видим дали има желаещи всъщност да споделят това мнение. Ето виждаме едни млади хора, които са седнали усмихнати на пейка срещу нас и сега се опитват, може би, да избягат. Здравейте! Исках да ви попитам за изборите. Вчера гласувахте ли? Ако искате да споделите, разбира се. Гласувах, да. Гласувахте. А доволен ли сте от това, което се случи всъщност, от резултатите? Ами нямах много възможност да проследя какво точно се случи, обаче не. Това, което се знае, че партията на господин Слави Трифонов към този момент води, като вече има упоменати всъщност имена, предложения за бъдещи министри. Доволен ли сте всъщност от това? Не съм. Не особено. Уене, как искахте вие, как си представяте вие развитието всъщност на страната? Ами, не знам. Добре, няма да ви тормозим повече. Сега ще отидем до един друг човек, който пък е доста по-възрастен. Здравейте, господине, не желаете. Добре. Продължаваме всъщност нашата разходка, за да чуем вашето мнение. Здравейте. Да ви попитам, вчера бяха изборите. Вие гласувахте ли? Разбира се. А доволен ли сте от това, което се случи като резултат? Не. Защо? Не съм доволен. Какво трябваше според вас да се случи? Какво очаквахте? Нещо по-различно от това, от същото. Това повторение, втори избор, едно и също. Нищо не се е променило. Някои се увеличиха с няколко гласа, но ще видим сега какво ще се разберат в парламент. Очаквате ли всъщност, че ще се състави правителство? Би трябвало да се състави. Крайно време е вече. До кога ще го играем на избори? Игра, която сякаш обаче не умръзва. Ами тя не знам на кой не умръзва. На вас ви умръзна. Еми, само от избори. В избори няма да се оправиме и да продължиме да тъпчеме на едно място. Добре, благодаря ви много. Сега ми се ще да минем през, буквално през тревата, за да видим хора, които са седнали в този хубав слънчев ден да пият бира. Някои от тях се опитват и да избягат от тук, но ние все пак ще се присъединим към тях, защото ни е важно да чуем именно и мнението на млади хора. Добре, здравейте! Дошли сте тук днес да пиете бира, доколкото виждаме в парка. Добро настроение! Да. Празнувате ли всъщност след изборите вчера или как да тълкуваме този пикник? Който е гласувал тук, да си кажа, аз не гласувам. Хайде да си дигна ръката, който е гласувал. Аз съм гласувал. И аз съм гласувал. Добре, отиваме при хората, които са гласували. Доволен ли сте вие от резултатите? Ами, те първо ще разберем дали можем да сме доволни, бих казал. На този етап? Ами, на този етап има много неизвестни, така че нека да изчакаме още малко време и тогава може да празнуваме или каквото там дойде. Някои от другите гласували? Вие казахте? А, той миналия път имаше за какво да се радваме, ще трябва да изчакаме.
Добре, а как си представяте? Ще бъде ли съставено този път правителство и какво трябва да е? Не вярвам, че ще се състави правителство. Имам чувство, че чак септември ще се реши, когато са президентските избори. И ще изпаднем в разточителни избори, които ще окажат влияние на бюджета и като цяло на икономиката, според мен. Добре, благодаря ви много, че се включихте. Оставам доволна. Ами трудно е да ви кажа все още. Аз обмислям нещата. Доколко съм доволна. Благодаря ви много. Оставаме тук да последим. Не, няма да го извежем, на живо бяхме. Оставаме тук да проследим вашите мнения, така че всеки, който има желание, може да дойде около градинката на Народния театър, за да сподели какво е мнението му, както за ситуацията в страната, за изборите, така разбира се и за европейското, което приключи вчера. Днес в един час преди обяда представи правителството, което той ще предложи като първа политическа сила, но той представи и някои от приоритетите. Искам сега да ги чуете, преди да продължим. Основните приоритети, които стоят пред това правителство. Построяване на необходимия брой детски градини, независимо дали са 50, 60 или 100, колкото трябва, толкова. Те ще поемат всички деца без места в София, областите, центрове и други градове на страната. Построяване на чисто нова детска болница. Закупуване на хеликоптери за медицински спасителни цели. Колкото трябва, толкова. Концесиониране и построяване на всички останали магистрали. Автомагистрала Хемус, Ботевград, Видин, Велико Търново, Русе. Както и автомагистрала Черноморе от румънската граница през Варна и Бургас до турската граница. Закупуване на до 1 милион таблети или лаптопи за всички ученици и преподаватели и предоставяне на необходимия софтуер на системата на образованието. Стартиране на приватизацията на Българската банка за развитие. 51% мажоритарен пакет на стратегически инвеститор и 49% през Българската фондова борса. Рязко подобряване на прозрачността при обществените поръчки. Изкореняване на порочната практика милиарди левове да се харчат от държавни структури без конкурсни процедури. Изкореняване на порочната практика милиарди да се плащат авансово на изпълнители. Изкореняване на порочната практика редица ремонти да се представят за аварийни с цел за обикаляне на закона за обществените поръчки. Въвеждане на решаваща мярка, преобладаващо участие на външни членове и наблюдатели в оценителни комисии. Извършване на бързи съкращения в държавната администрация и най-после въвеждане на дигитализация на услугите. Промяна в избирателната система, въвеждане на мажоритарен вот, на електронно гласуване и на партийна субсидия от 1 лев. Закриване на специализирания съд и специализираната прокуратура. Ускорено изграждане и пускане в експлоатация на газовия интерконектор с Гърция. Потвърждаване на заявлението за членство на България в Организацията за икономическо сътрудничество и развитие, в еврозоната и в Шенгенското споразумение. Подаване на заявление за членство на България в Европейската космическа агенция, защото само България не членува там. Ще направим всичко възможно да изпратим мъж и жена, които да бъдат първите български астронавти в НАСА. Ще направим всичко възможно и към тях да се присъедини и един северно-македонски астронавт. За да не гледаме надолу в земята от срам, което правим напоследък, а да почнем да гледаме нагоре към звездите. И сега ние ще погледнем към южната ни съседка Гърция, където на един от хубавите курорти намираме Методи Андреев. Господин Андреев, добър ден! Добър ден! Радвам, добър ден, господин Колев. Радвам се да ви чуя. Малко така извънредно ви включваме, но все пак Слави Трифонов, който поведе така хорото, както се казва, представи и своя кабинет. Вие, предполагам, сте се запознали. Търся отговор от вас на въпроса, дали това е спасителният кабинет за България?
Ами вижте, господин Колев, чух следното, как ще гледаме звездите. След това, което направи господин Слави Трифонов с обявяването на този кабинет, имам чувство, че доста българи видяха звезди в Пладни. По една проста причина. Приоритети са разкошни, чух някои от тях. Нямам никакви забележки по това, което те предлагат, но трябва да ви кажа, че хубавите неща се правят с почтенни хора. Повтарям, с почтенни хора. Какво имате? Оттам нататък е интелигентни, знаещи езици. Но на първо място с почтенни хора. Сега аз съм изключително... Не съм изненадан, аз лично не съм изненадан, но ме е изключително болно за надеждите на тези хора, които почти цяла година ходиха в площадите и викаха против олигархично-мафиотския модел, представляван Борисов, Доган, Пеевски, Гешев, Цацаров и така нататък. За съжаление, предложеният министър-председател, Николай Василев, както господин Борисов, както господин Пеевски имат един и същ генезис. Това е бандата, която на времето се наричаше НДСВ. Тя предаде щафетата на шайката ГЕРБ. Аз не намирам никакво покритие между лицата в този кабинет, или поне една голяма част от лицата в този кабинет, който предлага Трифонов, и целите, които той преди малко четеше там във вашето видео. Да. Значи, няма как човек като знаково лице за управлението на НДСВ, Николай Василев, ами хората няма, нека да чукнат малко в интернет, да прочитат, да си припомнят в какви финансови схеми споменаваше неговото име, да си спомнят случаите там, историите около БТК, да си спомнят за неговия приятел Милен Велчев, какво стана известен по времето на НДСВ, да си задат и въпроса, ако НДСВ бяха толкова успешни тяхното управление, що изчезнаха нацяло и защо е необходима тая реанимация? По-скоро, аз смятам, че Слави Трифонов в момента подава ръка към ГЕРБ. Защото е нормално и логично ГЕРБ да подкрепят Министерски съвет с този министър-председател. Те имат един и същ генезис. Тя ги е родила едно и също зад кулисие. Те се кланят на едни и същи господари. Да не говоря пък другата изключителна новина. Казвам изключителна в кавички, но тя е изключителна по своята наглост и липса на морал. Да предложиш за силов вице-премиер и министър на вътрешните работи офицер от Държавна сигурност. Сега, все пак аз съм бил председател на комисията по досетата. Мога да кажа, че това е първият министър на вътрешните работи, който е бил офицер от Държавна сигурност. Имало е министри на вътрешните работи, които са били агенти. Някои от тях са станали известни, други полуизвестни, трети неизвестни. Но за пръв път имаме министър, който е бил офицер по ДС. Така че аз лично не мога да кажа нищо добро за кабинета, начало на който си Николай Василев. Дали? И смятам, че Слави Трифонов се подигра. Грозно се подигра с надеждите на хората, които бяха в протест. Сега, разбира се, това е голямо изпитание за партиите на протеста. Знам, че има умора у хората, че хората очакват кабинет и може би такъв ще се случи. Дано да грешива своите оценки. Но, нали знаете, вълка козната се мини, нрава не си го мини, това е наша българска поговорка. Освен това, за моите приятели от Демократична България, които аз подкрепих на тези избори за пореден път, трябва да им кажа, че те са изправени пред едно много, много тежко изпитание на съдбата. Те са в момента между Сцила и Харибда на политическата, ако така определим тяхното положение, между политическа Сцила и Харибда. Значи, плъзгането по лесната лайнсна, тръгването по царския път, лесния път, не е решение на ситуацията. А сега е момента Демократична България да покаже, че е била достойна за хората, които са гласували за нея, защото това са интелигентните хора на България. Между другото, най-образованата част от България подкрепила Демократична България. Не е лесно решението, като трябва да вземат. Но от това решение зависи дали ще останат периферна трета или четвърта политическа сила с поддържаща роля, или ще дадат своето решителна заявка за перспективен и успешен управленски политически проект. Подчертавам, управленски политически проект. Ако ме чувате,
Искам да ви помоля за отговор на един такъв въпрос. Василев, Петканов, Петков и Денков, министрите от служебния кабинет, са отказали на Слави Трифонов, той това го заяви, но причината е, сега излязоха новините, имаме съществени различия за финансовата политика. Ами вижте сега, аз лично познавам от тези тримата човека, лично познавам професор Денков. Да. Освен, че е един от най-добрите български учени физико-химици. Той е почтен човек, защото е човек на науката. Кирил Петков и Асен Василев са хора обучавани в елитни учебни заведения, но са почтенни хора. Те показваха една отвореност в отношенията между тях и обществото. Тези хора, които са и без това доказали своите възможности, които ставали известни без да са политици, ставали са известни със своите други качества, е безспорно, те са свободни хора. И това, което те казват, трябва да го чуят всички български граждани. Защото аз напълно им вярвам. И аз съжалявам, че министър-председател няма да бъде Кирил Петков. Казвам, той човек заслужава да бъде министър-председател на България. Но Николай Василев е подигравка за надеждите на хората. Той беше известен на времето, знам дали спомнят си една такова малко хумористично прозвище, викаха му малкия мук. Да. Разбирате ли, това ли са възможностите на великата сила, има такъв народ? Между другото, техният слоган, чели ли сте го какво беше? Чели ли сте? Спомняте ли си какъв е слоган на има такъв народ? Ми то е, как да ви кажа, много странен слоган. Време е за нещо друго. Това ли беше нещо друго? Това. Трябва да ви кажа, че това нещо друго по нищо не се различава от това нещо, което беше досега. Просто заменяме и не хора, които не знаят езици, с други хора, които знаят езици, но владеят еднакво добре схемите. Да, но Майя Манолова преди малко за Епицентър заяви, че едно крехко мнозинство, което се очертава, според нея ще има повече контрол, прозрачност и диалогичност в новия парламент. Вие вярвате ли? Вижте какво ще ви кажа. Контрола не решава нищо в нашия български политически живот. Контрола не може да е крехък. Контрола трябва да е от убедени в една единна политическа, икономическа програма хора. Трите протестърски партии са много различни в профил. Ама много различни. Самия начин, по който Слави Трифонов предложи своето решение, на какво ви напомня? Не ви ли напомня на Борисов? Борисов беше толкова безпардонен, когато решаваше на лъжи волята. Сега аз нямам нищо против. Има такъв народ, ако си окаже победител в тези избори, да прави правителство. Но вижте, манерът, който от началото личеше у Слави, сега получи доста тежък рецидив. Ако Слави Трифонов беше получил 121 депутата на мнозинство, да, той можеше по този начин да постъпва. При това положение да предлага такива спорни фигури в този кабинет безапелационно. Като последна инстанция трябва да ви кажа, че е най-малко признак на лош вкус, да не кажа някои по-тежки думи, защото все пак достатъчно изговорихме такива тежки думи по отношение на Борисов и то с право. А понеже вие работите в сферата на образованието, познавате ли Наталия Митева, която е предложена за министър на образованието? Не я познавам. Не я познавам. Може да е почтенна, госпожа, може да е много интелигентна, може да е много заслужила. Но разбирате ли, с такъв министър-председател, който беше знакова фигура по времето на НДСВ? Ви спомните ли си НДСВ, този министерски съвет, който влизаше Николай Василев, от кой беше приветстван на централната ложа в Народното събрание? Спомните ли си? Когато царят тогавашния, вече нов премьер на НДСВ Сакскобургготски, заедно с неговите министри, където беше Николай Василев, полагах клетва в Народното събрание. Спомняте ли си? Илия Павлов. Илия Павлов беше кръстника на това мнозинство. Бошков имаше няколко десетки депутата, 20-30 депутата в това мнозинство. Ами Делян Пеевски беше секретар на младежкото НДСВ. Ами Николай Василев, ще поиска ли по закона Магницки да се разследва връзката между Делян Пеевски и Сакскобургготски? Защото Сакскобургготски отгледа Делян Пеевски и го лансира по високите етажи на властта. Това ли ще не заблуждава Слави Трифонов? Имам чувството, че правят опит
промяната да направят подмяна, а изчегъртването да превърнат в замазване. Един олигархично-мафиотски модел, от който с много труд се опитваме да се измъкнем, ще бъде заменен с един олигархично-чалгарски модел. Ами, вижте, така е. Аз не вярвам нито дума, не вярвам нито дума от ангажиментите, които бяха изчетени. Не са лоши, добри са, но знаем, че сценаристите пишат много добре. Другият въпрос е как ще бъдат реализирани тези. И другото питам. Съгласен ли е Николай Василев да разследва нещата, които бяха извършени по времето на Милен Велчев в НДС като финансов министър? Да. Благодаря. Първо, господин Колев, вие журналистите, ще си припомните, и смятам, че това е ваш дълг, да припомните и на българите, защото ние си имаме една много хубава поговорка, която изцяло показва нашия характер. Всяко чудо за три дни. Да припомним на българите какви неща свърши икономическия екип на НДСВ, в който влизаше и видна фигура беше Николай Василев. Да припомним тези неща. Редно е, за да знаят хората какво предлага Слави Трифонов. И пак се обръщам към Демократична България. Приятели от Демократична България, тежко изпитание се надига срещу вас. Очаквам се интерес да видя дали вие ще постъпите така интелигентно, колкото интелигентни са вашите избиратели. Благодаря ви, благодаря ви за включването. Как върви почивката на финала, да ви попитам? Ами, какво да ви кажа? Само ще кажа следното нещо. Бях и на българското, малко бях и сега една седмица на българското и на гръцкото. Ами, господин Колев, много не е красиво морето. Много не е голяма красива природата. Ние просто не знаем как се прави бизнес в туризма. Не знаем. Това мога да кажа. Само съжалявам много, но това е чертата. Красиви места. Абсолютно запазени с драматична природа. Бях в северната част на нашето Черноморие. Но не знаем как се прави туризъм. Цените на дути не отговарят на качеството на услугата. Храната кумси-кумса. Няма какво да говорим. Харесвам нашето Черноморие, но и пак ще отида на нашето Черноморие, но какво да ви кажа? Нямам думи. Благодаря ви, господин Андреев. Благодаря ви. Когато се приберете, ще ви поканя в студиото. Малко лошо не чувахте, но в края на краища важното е, че вие казахте доста интересни неща и споделихте вашето виждане за бъдещето на кабинета, който предложи Слави Трифонов. Има такъв народ, знаете, поведе в изборите за 46-ти парламент на Република България.